Здравейте, приятели! Днес ще ви запознаем с възможностите на озвучителната система конгресно-конферентна дейност. Моя колега Тони ще ви представи и покаже някои от възможностите и използването на тази техника. Аз ще ви запозная с преводната система като част от конгресно-конферентната. В 4 от залите има стационарна техника, която е цифрова и е на фирмата Bosch. А в останалите, където няма такава, имаме мобилна техника и мобилни кабини, където може да се построят и да се оборудват и те с такава техника. Работата на преводните системи е на принципа на инфрачервените лъчи. От централата, CCU-то, се подава към трансмитера сигнал, който преобразува този сигнал в сферата на инфрачервените лъчи и в залата, чрез излъчватели, хората могат да слушат превода с специални приемници и слушалки. Централата може да се включат дискусионни микрофони. Това е едната и част, а в другата се включват преводаческите пултове на преводачите. Сега ще ви кажа няколко думи за дискусионната система, дискусионните микрофони. От централата може да се контролира броя на включените микрофони. Също така може да се даде и приоритет на председателя, който води сесията. Можем да регулираме силата на звука, който имат всяко едно устройство монтиран, високоговорител. Може да се регулира чувствителността на микрофона. Освен това, самите дискусионни микрофони имат възможност да слушат и отделните езици за превод, ако има такива. Самата централа има 3 входа, в които във всеки един от тях може да се включат по 25 броя дискусионни микрофони. Ако се налага броя да е по-голям, има специални устройства, които позволяват да се увеличи броя, доколкото е необходимо. Сега няколко думи за преводната част на централата. Тя може да работи с 32 чужди езика, до 32. Намираме се в една от преводаческите кабини, която е оборудвана с преводачески пулт, слушалки за преводача, микрофон, а също така и възможност да наблюдава видео от залата, освен че има и видимост. Обикновено най-често се работи на 2 езика. Единия, който е работният език за залата, и другия е специфичния за преводача и кабината, в която той работи. Сега ще ви обясня как се работи на преводаческия пулт. С тези слушалки се слуша звука в залата, който се говори. Преводача си включва микрофона и превежда на специфичния език за него, за който той работи. Освен това, преводача може да избира дали да влиза в канала на неговия език или да се включи към специфичния работния език в залата. Освен това, когато неговия колега взима думата, той като си включи неговия микрофон, автоматично се изключва микрофона на първия преводач. Тук що ми донесоха и приемника, с който участниците в събитието могат да слушат превод на езика, който те разбират.